За какво тормозите постоянно хората? А? Отмашете данъци, лапате по цял ден, катагем си 150 кила. За какво тормозите хората и занимавате с глупости? Моля ми кажеш. А, господина? С тия женички тук идвате на частен имот да се притеснявате. Аз у нас като си цепя дърва и инспекция, по труда ли трябва да ми да какво? А? Аз съм си вкъщи в момента. Ти ме занимаваш с глупости и някакви инспекции по труда. Вкъщи аз като си цепя дървата, инспекция по труда ли трябва? Ще ми отговориш? А? Знаеш ли колко фирми има тук да тормозите, да им правите реките, а не на обикновения човек, а? Знаете ли го това нещо? Не бягайте, защо бягате в момента? Елате ли да видим инспекции по труда и за какво става въпрос? Ела да видим документите на частен имот, как идва инспекция по труда на частен имот? Защо се криете? Нали сте държавни служители? Госпожа, защо бягате? Къде тръгвате? Или се разхождате? Да не сте тръгнали на туристическа дейност нещо? Е, там има фирми, където пише, че са фирми, ще правите на тях проверки, не на частни домове. Човека си цепи дърва и си налия бетон на плоча вкъщи, вие ще идвате инспекция по труда. Лапачи!